На 17 февруари имахме слънчево затъмнение в 28 градус на Водолей. И въпреки, че затъмнението е вече зад нас, неговия ефект тепърва започва да се проявява. В момента сме в така наречения коридор на затъмненията, който ще продължи до 3 март. Това е период, в който процесите се ускоряват и много неща започват да се подреждат по нов начин, дори и да не го усещаме веднага. Важно е да знаете, че слънчевите затъмнения не действат моментално. Те поставят начало на тема, която се развива в следващите месеци. Това затъмнение е във Водолей и засяга теми като бъдещи планове, социална среда, приятелства, общности и свободата да бъдем себе си. Много хора ще започнат да усещат нужда да се отделят от среди, идеи или роли, които вече не им носят удовлетворение. Какво е важно да проверите в личната си карта? Първо, в кой дом попада 28 градус на Водолей? Тази сфера от живота ви ще се променя през следващите месеци. Второ, имате ли планети, Слънце, Луна или Асцендент между 25 и 29 градус на Водолей, Лъв, Телец или Скорпион? При тези хора ефектът ще се усеща много по-силно. Коридорът на затъмненията е по-подходящ за осъзнаване, отколкото за действие. Наблюдавайте какво се случва и какво се променя, а решенията оставете за момента, когато нещата ще станат по-ясни. Резултатите от това затъмнение ще започнат да се виждат по-ясно след края на коридора през март. В последното ми видео в YouTube може да видите пълния месечен хороскоп за февруари, където засягам повече темата за затъмнението и това как ще се отрази за всяка зодия и асцендент. Линкът е в биото. Благодаря ви.